Здравейте, фенове! Вижте новите бочи. Много са топли, много са удобни. Даже и аз си купих такива. Има бели, много са хубави. Вижте, има цветя. И черни има. Чакай само да погледна само. Черните са до номер... Черните са до номер 36. Белите са до номер... Само да погледна. Сори, малко забавянето. 25, 29, до 30 са белите. Значи, тези са за по-големи. Тези са за по-малки. Между другото, знаете ли кое е най-хубавото? Ако си купите бочи, независимо бели, черни, кой номер, ще получите кутийка. Много е хубава, вижте как блести розова. И можете да я ползвате и за подарък за рожден ден. Вижте, това е хак 2 в 1. Много умно, нали? Ох, бръкнах си в кото. Нищо няма. Довиждане, фенове, до нови срещи! Абонирайте се за канала да не изпуснете новите видеа. Чао!